тази игра от много дни. Както виждате, нека избирам да навънка. Гумата сменена ли? Така. Да. Така в момента сме тук Ако в искаш, можем да колата. обсъдим позицията на личен асистент. Ау! Има нужда от човек, който да замести Не Хензел, знам. възможно най-скоро. Та на тази кола ми трябва много части. Знаете ли какви са тези части Да въобще? се грижиш за всичко в къщата и да помагаш с Ще ми трябва бизнеса и му- за планиране на събития. Надрабено! Задачи и уреждане на Ще срещи, ми трябва организиране много на части. пътувания, да Това возиш са файлове камени, навсякъде, не ми трябва да е където там. трябват и подобни неща. Ако искаш да останеш, ще имаш собствена Трябва да ми стая, мама не както и се заплата. сбухат. Заплата Лили ти каза! започва от 50 000 на година. Леле, а кога ще получа първата си заплата? Имаш ли нужда от пари? Дължа пари за найема на стария ми апартамент и за медицински... Бе, Надробено ли ще ядеш?